Последните години често срещаме анализаторски мнения, според които политиката, освен че е мръсна игра, е дирижирана преди всичко от движението на капитали и хора в енергетиката. Енергетиката се превърна в направление, което определя основните интереси на една страна, а големите енергийни проекти се ползват за уреждане на отношения между съответните държави. Наред с бежанската криза, слабостта на Европейския съюз и конфликтите в Близкия изток, енергетиката е основен кос в ръцете на държавите монополисти и поставя в видима зависимост останалите или поне тези от тях, които не рискуват да противоречат на големите световни играчи. Съдбата на Южен поток се проточва с години и освен, че енергийният проект има колкото привърженици, толкова и противници, може да се каже, че бъдещето му, макар и дефинирано преди 2 години от руския президент, все още изглежда не толкова ясно и оставя опции за разсъждение какво ще се случи, ако проектът минава през страната ни. Основните възражения бяха, че той не отговаря на изискванията на Европейския съюз за трети енергиен пакет, който предвижда повече от един източник на газ. По-крайните бяха убедени, че проектът е недопустимо скъп и не дава гаранции нито, че капацитетът на тръбите ще бъде изцяло запълнен, нито, че транзитните такси, които България ще получава от преноса на газ, ще доведат до положителна финансова равносметка. Привържениците на проекта уверяват, че той е изгоден за страната ни и винаги питат, ако не взимаме газ от Русия, то откъде предлагате да го взимаме? Друга плоскост на постоянни спорове е дали големият проект, ако изобщо някой ден го има, ще мине през България или ще подмине. Едни смятат, че ако тръбите минават през Черно море, страната ни ще се превърне във важен енергиен център. Други вярват, че това е по-добрият вариант, защото така ще се избегне зависимостта от страната енергиен гигант. Тезите са много и ще продължават да се сблъскват, дори ако е сигурно, че проектът е окончателно спрям. Подобна, но не така драматична е дискусията за Турски и Северен поток. Турски поток е проект с не толкова изяснено бъдеще. Възможно е строителството на първата тръба да започне през октомври. Тогава ще бъдат подписани всички междуправителствени споразумения за реализацията на проекта, съобщи руският министър на енергетиката Александър Новак. Очакванията са, че газопроводът ще бъде изграден през 2019 година. Стойността му ще бъде около 11 милиарда и 400 милиона евро. Капацитетът на всяка една от тръбите, които трябва да бъдат изградени, ще бъде 15,7 милиарда кубически метра годишно. За сега по проекта ще бъде изградена една тръба, по която Русия ще доставя газ за вътрешния пазар в Турция. Тя може да замени западния маршрут, по който сега тя получава руски газ. В момента Турция получава газ предимно директно от Русия през Симпоток, а останалите количества чрез Балканския газопровод, който преминава през територията на Украина, Румъния и България. Според високопоставен представител на Европейския съюз, цитиран от Капитал, новото приятелство между Турция и Русия може да се превърне в проблем, ако руснаците опитат да сменят Украина с Турция. Причината за подобни притеснения е, че ако Турски поток се реализира, ще заобиколи Украина, като я лиши от транзитни приходи по основното трасе за пренос към Централна и Западна Европа, ще увеличи зависимостта от големия енергиен гигант и ще блокира алтернативни доставки от района на Каспийско море. През 2019 изтича транзитното споразумение между Русия и Украина. Тази година украинците планират да пренесат около 72 милиарда кубически метра газ към Европа, т.е. около 40% от руския износ в тази посока. За сега руснаците говорят за строителство на не повече от 2 от първоначално замислените 4 тръби, всяка с капацитет от около 16 милиарда кубически метра годишно. За разлика от Южен поток, проектът предвижда да стигне до границите на Европейския съюз и първата тръба би трябвало да доставя за турския пазар, а втората, за който иска тези количества в Югоизточна Европа. Но Европейската комисия подкрепя друг план – за мрежа от газопроводи, известна като Южен газов коридор, за пренос на синьо гориво от Шах Дениз в Азербайджан до европейските пазари през 2020 година. Маршрутът на газопровода Северен поток преминава през изключителните икономически зони на Русия, Финландия, Швеция, Дания и Германия, а също така през териториалните води на Русия, Дания и Германия. Газопроводът Северен поток се състои от 2 тръби с дължина 1224 км и с мощност 27,5 милиарда кубически метра годишно всяка. Той съединява енергийната система на Европейския съюз с най-големите находища на природен газ в Русия, директно по дъното на Балтийско море. Двете тръби общо могат да доставят по 55 милиарда кубически метра газ годишно в продължение на най-малко 50 години. Доставеният от тях обем синьо гориво е достатъчен за снабдяването на над 26 милиона домакинства и компании в страните от Европейския съюз. Северен поток е в проект за разширяване на газопровода по дъното на Балтийско море, който ще удвои количеството руски газ, доставен директно до Германия.
Той обаче среща съпротива от повечето от страните, през които се предвижда да минава, понеже според тях е повече политически, отколкото икономически въпрос и подрива принципа на солидарност в Европейския съюз. Най-силно се противопоставя Полша, която припомня, че според третия либерализационен пакет в областта на енергетиката, компании, които се занимават с добив на газ, не могат да бъдат и мажоритарни собственици в магистрални тръбопроводи. В резултат, акционерите в разширението на Северен поток изтеглиха нотификацията си за създаване на съвместно предприятие, отговарящо за развитието на проекта, но подчертаха, че това няма да спре реализацията на Северен поток 2. На фона на всички тези енергийни проекти в последните месеци усилено се говори за друг голям такъв, за който се смята, че отговаря на европейските правила и е изгоден за България – газовият хъб Балкан. Конференция по темата имаше и край Варна. На нея присъстваха освен политически лица и потенциални инвеститори. Какво стана след нея? Дъщерно дружество на Булгартрансгаз ще поеме изграждането на газовия хъб Балкан. До 50% от акциите в новата проектна компания се предвижда да бъдат предложени на стратегически инвеститори. Това съобщи изпълнителният директор на държавния газов оператор Георги Гегов. На този етап инвестицията се оценява на 1 милиард и 500 милиона евро, но точната сума ще е ясна след приключване на предпроектните проучвания, които са предвидени за 2017-2018 година. Изграждането на хъба ще даде възможност за увеличаване на преноса на газ през страната до 43 милиарда кубически метра, казва още Гегов. Предстои да се реши дали трасето да минава северно или южно от Стара планина, като по думите на Гегов, в зависимост от инвеститорския интерес, може да се избере и вариант с изграждане на два, а не на един тръбопровод. За момента не е ясно как ще бъде финансиран проектът. Има какво още да се уточнява по финансовия модел, но всички въпроси ще бъдат изяснени в хода на преговори с потенциалните инвеститори, посочи енергийният министър Теменужка Петкова. Пет страни вече са заявили интерес да доставят газ на бъдещия газоразпределителен център, сред тях е и Русия, пише Капитал. Няма да позволим България да бъде изключена от газопреносната система и да бъде превърната в клиент от основен транспортьор, посочи премиерът Бойко Борисов. След като няколко дни по-рано председателят на управителния съвет на руската Газпром заяви, че няма да има тръба от турски поток към България, а доставките на руски газ ще стават през Гърция. Борисов посочи, че очаква не само окуражаване от Брюксел, а и практическа помощ за създаването на газовия хъб. За целта той очаква Европейската комисия да участва в тристранни срещи не само с България и Русия, но и с останалите страни, които пожелаят да участват в проекта. Като потенциални партньори, освен Русия, той посочи Азербайджан, Туркменистан, Иран, Съединените американски щати и други. Увеличението на потреблението на газ в региона показва, че има потенциал нещо да се развие и че един хъб на Балканите е вярното решение. Това посочи директорът на вътрешен енергиен пазар в Генералната дирекция енергетика на Европейската комисия Клаус Дитер Борхард. По думите му, ползите от проекта ще са очевидни. Нарастваща сигурност на доставки за България и съседните страни, по-ниски цени за домакинствата и промишлените потребители, подобрен достъп до чист природен газ. Прогнозите са, че през 2030 година Европа ще консумира 380 милиарда кубически метра природен газ годишно. В същото време вътрешното производство на газ намалява, което означава, че трябва да се запълни разликата между търсенето и предлагането. Според Борхард, един от ключовите елементи е диверсификацията на източници, на транспортирането и на доставчиците. Той обаче добави, че все още трябва да се направят някои реформи в регулаторната рамка и да се коригират някои договори. Честната конкуренция е нещо много важно, защото югоизточните пазари все още се доминират основно от един голям доставчик с дългосрочни договори, които понякога са след 2030 година, посочи той. Проектът за газов хъб Балкан не е конкурентен на някои от съществуващите проекти или на разработваните и планирани в момента. Той ще даде техническа инфраструктурна възможност за конкурентен сблъсък на различни доставчици, заяви вицепремиерът по европейските фондове и икономическата политика Томислав Дончев, който ръководи създаването на газоразпределителния център. Вицепремиерът коментира, че е право на руската страна да изнася газ за Турция. Ние не се интересуваме от други проекти, имаме нашия проект и каним всички заинтересовани страни, включително Русия, да участват, каза той. Пред участниците в инвестиционната кръгла маса, Дончев посочи още, че при разглеждане потенциала на проекта не бива да се разсъждава само за България, която е малък пазар, а да се има предвид потенциалът на целия район заедно с съседните държави, чийто общ брутен вътрешен продукт е 1,2 трилиона евро, населението достига 126 милиона души, а консумацията на газ надхвърля 70 милиарда кубически метра, пише още Капитал.
Източниците за захранване с газ на хъба са няколко. Руски газ през нов газопровод или през съществуващия балкански газопровод, от Каспийския регион, втечнен газ от терминалите на Гърция и Турция, както и от собствен добив, казва Томислав Дончев. Седем са сериозните причини България да е идеалното място за газов хъб. Сред тях са географското положение на страната, това, че сме надежден партньор с добре развита газопреносна мрежа и налични компресорни станции, работата по диверсификацията на източниците с съседните държави, посочва Георги Гелов. През последните години България е направила инвестиции в модернизацията на газопреносната мрежа и капацитетът ти се повишава с 15 милиарда кубически метра годишно, каза Борисов. Плюсовете и минусите на проекта обобщава Медиапул. Газовият хъб Балкан има за цел да насърчи свързаността на всички източници на газ в района на Югоизточна Европа. В момента в Европа има 17 точки за търговия с природен газ, повечето от които са виртуални. На Балканите няма регионален хъб, а изграждането на такъв е съвместимо с всички възможни бъдещи проекти, включително с черноморски газопроводи. Проектът за изграждането на газовия център Балкан е продължение на инициативата на България и Европейската комисия за създаване на работна група за междусистемната свързаност в региона. В момента индустриалното производство и урбанизацията привилегироват употребата на природен газ, особено като се има предвид, че това е източникът на енергия, който щади природата най-много, казва Томислав Дончев. Той се позова на статистически данни от последните години, които показват, че електроенергията не може да се конкурира с газа като ценови нива. През 2015 световният добив на природен газ е постигнал рекорд, а търсенето нараства с над 1,4% спрямо 2014. Цената на синьото гориво е добра предпоставка за увеличаване на потреблението му в индустрията, прогнозира вицепремиерът. Югоизточна Европа се нуждае не само от междусистемна газова свързаност, но и от икономически подем. Сигурността на доставките и цената на енергийните ресурси, включително на газа, са първостепенен фактор за конкурентоспособността на икономиката, посочи Дончев. Заели сме се с предизвикателството да положим основите на отворен и интегриран газов пазар, допълни той. Ако страната не реализира проекта за газовия хъб Балкан и остане само с газовата си връзка с Гърция, отново ще останем зависими, предупреди премиерът Борисов. По думите му, рискът е, че страната ни може да се превърне от основен транспортьор на газ за региона в вносител. По по-големите проекти, особено в енергетиката, позициите винаги ще бъдат различни и често противоположни. Заемането на конкретно мнение би трябвало да се случва, след като всеки от нас се запознае с параметрите на проектите и само установи изгодни ли изглеждат или не. Единственото сигурно е, че енергийният пъзел вероятно винаги ще бъде един от основните фактори, които влияят не само на националните политики, но оставят отпечатък и върху външната политика и световната дипломация. Предизвикателството пред България ще бъде така да изиграе картите си, че от една страна да не бъде крайна и да не влошава безнадежно отношенията си с страните енергийни гиганти, от друга да запази достоинство и самочувствие на държава, която освен завидна история, има и важно геостратегическо положение и значение, факт, който трябва да бъде използван в наша полза, без да е в чужда вреда. Понятието защита на националния интерес с течение на времето се превърна в клише, което звучи добре, но няма как да не преминава, макар и транзитно, през отношения с много други държави. Това не изключва отстояването на собствено виждане. Лавирането между двете позиции може и да изглежда лесно за някои, други може би вярват крайно само в едната, но вероятно повечето от нас ще се съгласят, че във време на изострени конфликти и хуманитарни кризи трябва да бъде измислен начин дипломацията и излизането от всяка ситуация с достоинство да вървят заедно.